Ние най-накрая събрахме, това е мравката Пешо, която се е возила до Чехия. А ето е бус, е пълен с педерасти, ето. Като за първа година. Айде, здраве. Айде. Понеже минахме много от пътя. Цели 60 км до късното. Това си тежко. Да. И снимай Галин как седахме да хапнем. А, да. Галин умира от люто, защото е козьор. Никакъв перничани. Всичко. Ейте така. Чакай, има червено цяло. Червено цяло. Давай, Геле, бъди мъж. Беше мъж. Сега преживия замислено. Ние малко пристигнахме. И тук видя има Дони от Репки. Естествено. Аре на здраве, Дони от Репки. Аре малко ентусиазъм, бе! Опа, гузничи! И разбира се, пишици по чешки. Чешки пички. Саша, как се пишете? Вкусни ли си? Cheers, my good friends! Емилио, fighting friends. Айде, бастунчета, на здраве. На здраве, Ванесио. На здраве, Ма. Ай, Емилио! Найс. И ние тук отново пиеме. Отново пиеме със същите хора. Здраве, Емилио, да нова за поредна година. Да нова те и я. Майка си у путката, татко. Точно така. Емилио, даже не те познава, не ми си майката. Точно така. Чакай да снимаме за разнообразие на Ема малко циците, за да ми стане Ема малко по-хубаво. И ето снимаме по Мишо и Сашко, които са грозни пияни педерасти. Аз не съм пиян. Ванка, що не има твоята мамка? This is the wall of shame. I'm going to show you that. Come on, friends! Prepare to call your life!
тестикъл, се опитва да се качи табелка. Като бъде ли по време? Сорок лет как под наркозом я работал говновозом. Ой-ой-ой, ну ты даешь. Ни шофером, ни таксистом, а вонючим говночистом. Ой-ой-ой. Три сотенных бумажки на зелёной лонгой вяжке. Ой-ой-ой. И скажу вам, чтоб вы знали, ох и много ж вы насрали. Ой-ой-ой. Говновоз, говновоз, говновоз. Като чест, даже туалетна хартия. Погледни. Това е чешка. Значи, това е чешка му работа. Чешки кенеф, чист. Саши му е баба. Така, тук ще бъде България. Защо кому е нужна? Ебане! Банката истински българин, ебане! And this is my beard before I arrived here. Покажи се татуировката. Да, покажи. Ей, това беше брадата преди да урежи. Покъде си другата? Полегавах и телефона, но задължаваше си. Ей, кога продава реза? Значи, Иван обича българския си баща. И обича български пишки. И български пишки, да. Айде за българските пишки! Айде, пишки! Айде! Кози е цици! Кози е цици! Пирота! Шефър си бам Галине! Гейлине! Гейлине! Тие са педераси всички! Тие гаджета си фаща, Сашка! Ти ги препипай педали! Си напишем на мен баре на педал! Това ме накара да направя! Emilio. Oh, the fire is right. I die. Never. Лапай бипката! Пениславе, смочи бипката! Ма сега ти го само смочиш ли? Да! We'll be right back.
in 2004. An album called Battle Metal. And my friends, it is time for me to present you that song. Are you rebuilding? It's Czech Republic. Ej, pedo!
бачите. Ей тя. Чеп за каца не става от всяк. Добре, бе, играч. И са, ние тук пак пиеме неки работи и пак идва говновоз. И на Ребека новият капкач. Капкач е около. Минава. Ние говновоз минава. Голямото ховно минава. Ай, защо сега година си паркират говната и така до нас не мога разбира. Не, това е нещо не е случайно. Нещо покрай нас винаги има говновоз. На здраве! Ева сега ми пие на ракия. Силно! И така помежду другото ние си пиваме, лайдарката си е там. Ева и аве, на здраве! Who will try? So pussies, let's try it. Who will try? Pussy level. I have the attention. I don't have to try it. Try it. You have alcohol. You will need alcohol. let me fix your. Let me fix it. Yes! Go. Go! You died! Давай! Си майката топа! Go! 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 Това се е също! I'm not gonna eat the whole! Yeah. Because you're fucking pussy! Try it! Go! Yes! Careful what you tell me. Real man. No blow jobs for you. Yes. Най-доброто. Така като сера, какво се черотия? Не, няма ти сера. Ей, you're the best. Бас се просто подиза, че ги издете от сега. И Брюнера, бе, бас и майка. You're not crying, Ivan.
I'm not crying. You're not human. Of course I'm not human. She's a woman. She's not human. I'm fucking demon. Yeah. He's crying. He's crying. Look at you. He's crying. And he's just at the tip. Nice. Okay, so round two. Round two. Round two. Even bigger one. Ne, хуя. Body start burning from the inside. This is one. This is for women in Czech. Yeah, but also many British people. Yeah. And this is seven. This is seven. This is the Czech version, right? That was you, right? Still not crying. Okay. I'm not crying. I was in my car. I can't believe you actually men. You're more men than all these faggots. Come on, you know. But I need something to eat. Yes, you should already know. I'll be back. Okay. Don't leave me. Hello, Peter. No, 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 no. Get out. Well, yes, but it's more like self-destruction, right? Was macht dieser Jobbot? Das ist Laura. Hogy mutat szorszú volna? Hogy szóval lejár? Kiss! Now kiss! Now kiss! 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 This one. Just the fifth. Just the fifth. You can do the fifth. You can do it. You can do it. I'm gonna kill you. Suck it. Suck it, bitch. Just fight. Just fight. Just the tip. Just the tip. It's my favorite place. Wait for it's it. Good, right? Wait for it. It grows on you. Fuck. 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 The demon calls for Vance me to the crying rock of challenge. Try. Not so bad. It's one of my favorite chushkas. You enjoy it. I enjoy it. You should try this. Go. You can do it. To was tropa, ale dejte. Že bych mohl běžet znovu, si píčo. Víš, to zjistí, kam kakarka v půlce. A da, to poku. Slabé, oši. Traj. Ale, buďte, jazve. Traj. Bad idea. Don't touch it with your hands. You never touch it with your hands. Yep. Go. Ah. Niska. You're scared. You're scared.
putka nezadovoljena, ti si putka nezadovoljena. Da, ovako, ako mu natrkaš na životu, da to... Da, na to... Not so bad, go. Go. You lied to me. Not so bad. I tried it. I fart. Drink the green. No. Drink the green. Drink the green. No. The green helps. Taka slabší za vás, že čo ani to? Ani to nie. Páča! To taj kolega. Sakra! Hej, poď! O, šešu, traj. Poď si dám. Traj. Oh, fuck your numbers. Shoot right. Come on, try. Try. I need to go. Try. I love your face. Ja mám svoje skúsenosti. I cry. When angels deserve to die. This is love. I want to the camera. I don't hate you. You don't hate me? Why? I'm such a nice person. I hate you. Because I cry for you. I don't take it. I'm not. No. Basically, yes. Yes. Už nemáš chlopata. Tak zaleze čurek. Then you get used to the finest beer and you go to a rádi. Nemali zuby už. Don't cry. Ako, bojujem ti chorovat. A v bočkách zješ novu? A što tu? Dobre. Habanero is fucking bad. Aj. A teď mi řekni, co mi rodiš. Liso, Valencia, Liso. Today. 3 years for what? I'm going for the Jesus this year. Try it now. As you wish. Just don't swallow quickly. How is it? I promise you, one Bulgarian beer. Nie je na hranic pesuta čuška več. Je to veľmi blízko českých hranic. How is it? Are you alive? Je to maximálne hodina. Oh my god. Say hello to the camera. I saw a tear in your eye. Ale máme to akurát v hlasi. Don't be a place, right? There are fuck persons. We are fuck persons. На здраве fuck persons. Banana. Eat the banana. Eat the banana. Yes. The reason
let me bring this beer here. I'll give it to them. This is cold. And... The whole crowd. Точно така. Добре си ти, защото нали тя си плота не е. Майко! Но! Мишо, и пиеме и гледаме ти войни. Откриваме една много добра война. Да, доста добра война. Откриваме и предпредствие. Супер медиатренсен. Ей, say hello to the camera. Come on. Добре. Да, но войната е най-любимата война на вселената. Пичата и аз и чисто. Try hot pepper. Трай! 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 Come on! Come on! Ама я едно просто! Я! Окей, just the tip! Само право да половина. Not so bad! We're here! Drinking with Emma! Cheers, Emma! На здраве! На здраве! На здраве! Аз бях да спомня тази маса и тия педераси ме събудиха. Сега се не може да пия с мен до сутринта. I was just sleeping on this table. Yeah. And you faggots, you woke me up. So, now, you can so, drink with me. And drink! And drink! Drink! Ти! Пей! То мога да е 5 сутринта, обаче... Абе, какво ще е? Ама може да е... And it's time to leave. No one to ask you for the name of the wine you take. На микрофона! Опса! Ай, той ми ще малко пайдал. Опса! Опса! Само да те гетна, само да те гетна, само да те гетна, само да те гетна.
И тук Миши намери зарядно за колонката. Така. Спите ли още хора? Пащам риба, край рекичка, а отвеща мене ученичка, гола, гола, чест. Голеничка, тя пече се на тревичка. Ай, той не знае, кто се е забъркал ешкото. Той всичко е мал. Я съм Ай, а, тук е тъжен човек. Ми си педерас. Але, але, але. Добре, добре, лапиме, пастум. Ой, Ванка! Значи, ето олигофен. Ей, Ванка, чо не еба твоята мамка? Fuck you, Ванки, fuck your mother. Fuck your mother. Тай то глупак купи 5 литрова. Бутилка с медовина, брат. Имаме вълчица, имаме абсент и още вълчица и мед. Не вменявам. Тей така. И утре се тръгва. И може би. Може би. Идеалист му излезе с меса с тонския педерас. Угъза! Дали бе? Чуни е с тонския педерас. Ивак, бач. Те се е пробудили продажи. Значи на кръчмата се оплакват, че било мръсно. Иска да ни гони. Миши иска да каже нещо по въпрос. Това е най-хубавата кръчма, как ще е. Сега ще им стереме на всякъде. Там е Газягата. Барай меча! Как го гледа? Върни меча! Дай!
Защото е хубаво. Да, защото е на хубаво. Ние сме на сянка и сигурно преди паци в бачката. Да, да. Ние оцеляхме и тази година изумително. Но не е палатката на Галина. Не е палатката на Галина. И поне сме безкрайно бързи. Сме абсолютно последните хора на цялата тази поляда. Дай, дай, дай! Направо ли съм? Направо съм. И е фотка, сам да се дал към ето по такова. Дай, има, ще има опит. От време е пълно спокол. Кърма сира майката му. Може, може, може. Изумително, пак сме в тази кръчма. Айде на здравето. Тъп, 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 хоп, хоп. Да. И ще си пие колкото си искаме. Много. Я си лафай. Да, там, през кайцата. Да, да, съм с цяло, защото с диалекто пикатно. Ha, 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 ha,